На 9 март, точно в 15:30, здравейте! Вие гледате Всеки следобед. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда с вас в следващия час и половина. Започваме с най-новата звезда на алеята на славата в Холивуд и тя е на американски актьор Марк Хамил, известен най-вече с ролята си на Люк Скайуокър в сагата Междузвездни войни. На церемонията присъстваха още режисьорът Джордж Лукас и актьорът Харисън Форд, а желаещите да видят събитието бяха хиляди. Аз се надявам не хиляди, а милиони да са желаещите да видят днешните теми. Ето ги и тях. Във Всеки следобед в петък ще видите кои са кинопремиерите тази седмица и кои филми заслужават вниманието ни. Вижте новите заглави на големия екран от днес и коментара на Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Кои са най-актуалните фешън тенденции за предстоящата пролет? Какви цветови гами и комбинации ще владеят модния подиум и как да подновим гардероба си? Модният дизайнер и стилист Тия Станкова в рубриката Стил и цвят. Малко след като роди първото си дете, тя се завърна на сцената с песента «Единствено мой». Сега, половин година по-късно, представя и ново парче. В осмомартенската ни поредица ще си говорим по-женски с очарователната Нели Петкова за музиката, майчинството и за най-важните жени в живота й. На финала на работната седмица, кои бяха най-впечатляващите събития и най-скандалните случки от света на хайлайфа? Какви гафове направиха известните и къде можем да прекараме свободното си време през уикенда? Криси, Ива и Жаблянова с коментари и предложения. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа. Сега започва рубриката ни Операция кино. Митко Дринов вече в студиото, за да ни представи новите заглавия по кината тази седмица. Мите, здравей, добре дошъл. Здрасти. За втори път тази седмица. Надявам се да не ти е втръснало да си мой гост. Да не писнем на хората, иначе. Няма да писнем на хората. Ние сме толкова чаровни, интелигентни, забавни и скромни най-вече. Да, и хубави. Да, най-вече. Да. Кажи, всъщност, Формата на водата най-накрая се появява в България. Филм, за който според мен от 2-3 месеца говорим под една или друга форма. Говорим прекъснато за този филм. Най-накрая излиза на редовен показ в киносалоните. Спечели Оскари за най-добър филм, режисура, музика, което е добре. Смисъл, те доста разпространители така правят. Той беше залегнал в програмата все пак, но тайно се надяваш да изкара някоя награда, за да може хората да отидат да го видят. Изкара ли някой друг така милион? Какъв, знаеш ли, бокс офис? Между другото, не съм следил бокс офиса. Едно време ми беше мания, много следях. Има такива специални и в табличен вид филми, номинирани за Оскар. Има сравнение преди и след наградата и номинациите, колко са изкарали. Най-известния сайт могат да го проверят хората. А иначе високобюджетен филм ли е? Скъп филм ли? Еми, не е от най-скъпите, но не е и ефтин. Mm-hmm. В смисъл среден бюджет, такива, които вече не се правят много в Холивуд. Просто ми е любопитно дали е американската публика, защото сме си говорили с теб как критиката е едно и също с хората, които определят наградите. А публиката съвсем различно. Интересно ми е дали високоинтелигентната американска публика го хареса. Искам ти кажа, че ти го казва така с насмешка и пренебрежение, обаче напоследък, защото едно време беше права, там се гледаха предимно тъпотии и хубавите филми така минават под радара, с малки изключения. Наскоро почнаха да се обръщат нещата. Американците от време на време се включват и гледат добри филми, като този, например. Сам и хрумна Дейвид Финчер, последния филм Gone Girl, направи доста пари. И тези хубави филми, които правят случайност или не пари в Америка, идват тук и никой не ги гледа. За сметка на това пълни провали там, някакви такива смешни комедии, последни, поредни продължения, които все по-ниски приходи, имат. Тук нашите се съсипва да ги гледат. Само за комедиите се още държиме. Нашите имаш предвид българския пазар или европейския като цяло? Българската публика. А пък има го и момент, естествено, и в световен мащаб. Някои филми, малумните филми, между другото, правят големи пари в целия свят. Има някакви такива тенденции, но не може да кажем със сигурност това е така, това е така. Различни, но това мога да го посоча, че добри филми в България не правят голям бокс офис. Докато в Америка от време на време някой ще се излъже да отиде да гледа 100 милиона, 120, ще направи някой добър филм.
Тук цикли. Трябва да е голям блокбастър, да излезе на сумати екрани и древните филми. А какво гледа най-много българската публика? Ти каза блокбастъри, Междузвездни войни... Класическите Междузвездни войни, бързи, яростни анимации, да. Ice Age, Аватар, което е модно и голямо се гледа. Например, Ice Age в Штатите, поредицата, всеки следващи филм изкарва все по-малко и по-малко, но в световен мащаб е милиард и не мърда. И тук много се клепа тази съблезъбата катерица с крат, поводяват хората за нея. Такива се гледат. 50 нюанса сиво. Какво беше положението там с този филм? Еми, той в Америка падна така първи, втори, трети. Очаквано, нали, с качеството падат. Тук мисля, че се забеляза такава тенденция също, но си спомням, че в третия филм откри с малко повече пари, отколкото втория, задържа си публиката. Едно време, като ти кажем едно време, значи 2000-та и нещо, имаше една така зависимост, бях открил, че тук в България големите филми, блокбастери, да кажем като Титаник, за да ти илюстрирам, изкарват толкова пари в левове, колкото в световен мащаб в долари. Някакво такова. Естествено, не като го подложиш на сериозен анализ, ще видиш, че не е вярно, но така се получава. Имаше някаква такава зависимост, а вече стана толкова трудно за следене. Преди правихме и опит така на сайта, се събираме приятели да прогнозираме кой филм колко пари ще изкара. Вече много... Вече нямате толкова свободно време, май. Добре, дай да кажем няколко думи за формата на водата. За хората, които не са чули коментарите ни за Златните глобуси, за Оскарите. Ужас. Ами, приказка. С две думи. Приказка с всички така позитиви и негативи, които носи това нещо, с архетипните образи, които са по-схематични, така нарече, черно-бели, който е лош е лош, който е добър, няма много нюанси. Няма 50 нюанса. Няма 50 нюанса, сиво, между другото. Въпреки, че май не е точно така. Има нещо странно, което се случва между странното същество и главната героиня. Да, възниква любов между така божествено създание, което има формата, грубо казано, на риба, морско създание, и жена, представител на човешката раса. Не искам пак да разказвам историята, наистина не вярвам, че някой вече не знае за какво се разправя, но наистина тази любов, това сме го обсъждали и с тебе милиони пъти. Аз като се налага да се повтарям, и вече ми е неудобно, защото хората са го слушали, и с Дими сме говорили за, нали, любовта, която е сляпа, и любовта, която трансформира. Главната героиня има такъв недостатък, не може да говори. Използва езика на знаците, щеше да бъде по-елементарно, ако беше и сляпа, защото тогава щеше да е буквална метафората, че любовта е сляпа и тя всъщност вижда неговата същност. А пък сега е малко по-леко минава. Че за любовта няма нужда да си комуникираме. Да, мисъл, не е нужно да... Все пак с две думи в така секретна лаборатория военна, 6-те години на миналия век, докарват едно същество от Амазонка, което е хванато, и го държат затворено в клетка. И една от жените, които работят в тази сграда, по случайност, хигиенистка, да, чистачка е, почва да общува с него, да му носи яйца да хапва. И общо взето, не знам, както хората са загрижени за животни, може би тя в началото така, но между тях плава любов, защото вижда, че става въпрос за разумно създание, което може да комуникира, и правителството на щатите, естествено, иска да го използва за военни цели и в крайна сметка да го унищожи. И тя с помощта на приятели се опитва да го измъкне от плен. Стига толкова. Хайде да си поговорим за Брус Уилис, който раздава лично правосъдие. Ама ти предам да видим трейлера първо. Да дишаш малко и след това коментар. Добре. Way in the morning, shade 4-5. We gotta talk about what's happening in Chicago. Everybody's watching this viral video. This guy in the hoodie, they're calling him the Grim Reaper. He stopped a carjacking. Is he right for taking the law into his own hands? He's become a folk hero. What about the shooter? He looked like a white dude.
пожалуйста. 911, what is your emergency? These men are breaking into my house. I think they're here. No. I failed to protect them. Dad, where's mom? The men who did it are out there. So there's nothing that you can do? Is that what you're saying? If a man really wants to protect what's his, I want to buy a gun. He has to do it for himself. We're closed, pal. You killed my wife! Who else was there? I don't know anything else. I believe you, Joe. You're not gonna kill me. No. Jack is. You got caught in some crossfire? The ice cream man done it. The ice cream man? Can't walk to school if you don't work for him. Who are you? Your last customer. You're not a cop! Somebody has to do it! Tell the news! You're cocked, locked, and ready to rock. I'll say. They called him a guardian angel. He saved my life. You look much better. Getting out, socializing? Not so much. Well, whatever you're doing, keep it up. Okay, I will. Не знам защо, обаче, докато гледах трейлера, някакво такова странно сравнение ми изникна. Кое? На... събития, които се случиха преди известно време в България? Не. По-скоро, може би няма никаква връзка, особено за теб, да. Но с това, което ти си ни разказал за три билборда извън града, смисъл саморазправата, личната инициатива, оказа, че какво американската полицейска система нещо не работи, да. Не защитава гражданите, и правосъдието виджилант, също. И това винаги си било част от нас хората. Отмъщението, кръвнината, ако убият някой от твоето семейство, отиваш и избиваш там на виновника всички роднини до девето коляно. Мисля, че е нормален такъв подтик на всеки желанието за справедливост и за правда. И когато виждаш, че не може да ти го даде държавата или закона, си го търсиш по някакъв друг възможен начин. Виджилантите, така наречените, които поемат тази справедливост в своя ръце, са известни. Естествено, киното ги обича под всяка форма, като започваш от такива до Батман, който, нали, той се води виджилантин, който изпълнява ролята на закона сам по себе си. Не е коректно. Разбираемо, пак да кажа, но не. В случая, мисля, че трейлерът е пределно ясен. На доктор, аз затова ти казах, ние скоро по телевизията гледахме, че в дома на български доктор беше проникнато и той... Въобще не направих връзка с първия така, момент. Ето, виждеш ли, тук почти повтаря живота киното. Между другото, този филм, оригинала, не е... Има оригинален филм с Чарлз Бронсън. Смъртоносно желание. Смъртоносно желание. Така, точно така, направен по роман. Знаеш ли романа на кой е? Не, бях си го написал. Той се казва по същия начин. Ето, аз съм си Брайан Гарфилд. За това си носа. Американците много обичат да казват, ние не правим ремейк на стария филм. Ние правим реимагининг на романа. Нова версия на романа, по-близко. Абсолютен ремейк е, спор няма. Променили са професията. И на мен ми стана смешно, че наистина сега е доктор Брус Уилис е в болница, където работи и виждат, нали, всеки ден носят престъпници идват и носят му ги на количка буквално и той ги оперира и ги съживява. И един ден в дома му проникват бандити, убиват съпругата му и насилват дъщеря му. И той е така принуден от факта, че полицията не си върши работата, не слага билборди да пита какво се случва, а отива и почва да ги избива, да търси виновниците, но между другото
така, наказва и други хора. Превръща се в виджеланти, в наказател един вид, който взима закона в свои ръце. Всичко е ясно от това, което... То беше ясно от трейлера. Което се вижда, да. За какъв тип хора е, не е сериозен филм. Екшен, че е с Брус Уилис, любителите на Брус Уилис могат да гледат. Той напоследък изпадна така доста от големите холивудски продукции. Не знам на какво се дължи. Мое лично мнение е, че така поне чух от няколко места, че хората, които работят с него, са недоволни от това как се държи. Не е много сериозен, спи, не идва на снимки. Между другото, след като излезе от образа на умираш трудно и влезе в образа на бърза, страшна, каквото там беше пенсия, наистина в моето съзнание този човек се пенсионира. Да, този филм не му е от най-лошите. Има много по-лоши, нискобюджетни. То има поне, има вид, така да го кажа, най-грубо. Изглежда жобните. Добре, да. Да. Илай Рот, той така стана известен с първия си филм на ужасите, Хотелът на ужасите, брутален. Той преди това има друг филм, но този Тарантино го подкрепи. Много му хареса и си беше сложил името, като Квентин Тарантино представя. Първия всъщност на Илай Рот е Кевин Фивър. Той е такъв поджанър хижа в гората, където се разболяват от една много гадна болест. Гаден е за гледане. Той е хорър режисьор, падат меса и такива неща. И стана известен. Опитаха се да го наложат като следващото голямо кино в хорър жанра. Не му се получи много. Всеки следващ филм му е по-зле и по-зле. Тук не е съвсем жанрово да сменя посоката рязко, защото преди това имаше един пак жанров филм за Home Invasion, което е в дома ти проникват хората и се опиташ да ги разкараш по някакъв начин с Киано Ривз и там не се получи много добре. Тук, нали, на малко по-голям мащаб работи заради Брус Уилис и заради това, че е с известна история, с Чарлз Бронсон все пак е легенда. Вкарва някакъв елемент от любовта си към хорора с една-две смърти, такива по-брутални, но не е нищо, което да откаже хора, които не обичат хорър жанра по принцип. Екшън, че е стабилно, един човек отива и избива лошите. Майка ми обожава такива. Поздрави за гледа. Мама. Поздрави за нея, да. Добре, категория 5 е последното ни предложение тази седмица. За него какво ще ни кажеш? Между другото, тази девойка е... Как е името на актрисата на Ивия? Чакай, че аз вече ги бъркам. Маги Грейс, не, защото... Дъщерята на Лиам Нисън в всички тези твърдаво лично 1, 2, 5, 10. Има, тя сега ми избяга другото име. Много си приличат двете актриси. Аз ги познавам, като ги видя коя тази, е. Нали? Но не мога да се сета да коя в кой филм, играе. Толкова са ми еднакви. Двете, категория 5, какво означава? Естествено, това е най-високата категория за буря, ураган. За ураган. Какво можем ли да кажем, че това е поредния апокалиптичен филм, в който се оказва, че това... двама обикновени човека всъщност спасяват американския град, народ Ама и така не, нататък? Не, не. Значи двама обикновени човека предотвратяват обир. Mm-hmm. Това е историята. Оригиналното заглавие на филма е Hurricane Heist. Или хайст, така и забравих как се произнася правилно, значи обир. Американците, от така се води и подсказват под жанра. Подсказват ми, че бил снимал в България, вярно ли е това? Естествено, такива ефтини, няма къде друга да снимат, освен в България. Престъпници ще обират хазната, където има 600 милиона долара и ще използват урагана за прикритие. Принципно добра идея, само че той прераства в... Нали, пета степен, избухва брутално и не могат да се справят нещата. Пък един такъв метеоролог, който пък го е страх от времето и една служителка там на хазната, която удържи кода за трезора. За трезора, са двамата, които ще им попречат да се случат. Пък престъпниците са отвлякли близък на метеоролога, има залози, такива high stake, както казва. Не само парите, ами и животи са сложени. Елементарно филм, че ясно е какво е, пак жанрово, такова ти казва, нали, филм-катастрофа, ще се спасява света, двете неща са събрани в едно.
Общо взето няма претенция на филм Катастрофа за спасяване на човешките животи и горост, да живее Америка или да живее, някоя професия, някой пожарникар или полицай. Няма го това нещо. Сега, ако ми кажеш, на финала планва и любов не, между типа, метеорова. Не, на финала, бе. Още от самото начало. Да използват просто зрелището. Една такава буря пета степен дава възможност на магиосниците специални ефекти да се развихрят. За съжаление обаче, както вече отбеляза, е снимано малко тук в България и нямат на разположение голям бюджет и някои от ефектите не изглеждат много добре. Режисьор е Роб Коен, който ни е радвал с филми като Бързи и яростни първия, Трите Хикса първия и други брати. Тези му филми изкараха много пари. Той преди имаше наистина страхотни филми, като Сърцето на дракона, може би си огледал, Шон Конъри играе един дракон с Денис Куейд. Той е гласа на дракона. Много, много приятно филм, че малко остарява от към ефекти, естествено, но е много готин. Дневна светлина, който е такъв филм, който ти спомена, филм Катастрофа с Силвестър Сталон в един тунели в Нью-Йорк, става една експлозия. Много любопитен, стегнат филм. Тъй, че човек би си помислил, че тук той ще работи добре, смесвайки жанрове, които познава, но няма пари, а пък и от големия му провал Стелт, той е така надолу, потъва с всеки следващ филм. Имаше и момчето от съседната къща с Дженнифър Лопес, може би не е точно заглавието. Boy Next Door е на английски. След това една адаптация по поредния роман на Джеймс Патърсън за детектив Крос. Едно време го играеше Морган Фриман, сега го игра пак ми свърча името. Бе трагедия. Всеки следващ филм остава по-зле и по-зле. И явно не са му дали достатъчно бюджет да се развихри. Сниман тук не може да си позволи това зрелище да бъде представено така, че да ни задоволи поне на това ниво, като оставяме, нали, че историята не е нещо специално. За хора, които, не я знам, ако има ураган, да тиши да се натъпче с пуканки до крайен предел. Друго, този филм не може да даде. Мисля, че няма претенции. Като видиш трейлера и като разбереш как се казва категория 5, всичко е ясно. И преди да ме изгониш... Кажи! Две неща. Да. Благодарение на магията на модерните технологии проверих бюджета на... Боже, странно развит. Уж гледаш, говориш, междувременно изтърчваш. 20 милиона на формата на водата, сега в световен мащаб е изкарал 130. Не е нещо. Mm-hmm. На базата на тези 20 милиона, мисля, че е огромен успех, плюс наградите. Чакай, сега 20 милиона е струвал самия филм. 20 милиона е струвал самия филм. Mm-hmm. Да кажем, 20 милиона са дали за реклама и е изкарал само от продажба на билети 130 милиона. Световен мащаб в Америка е 60. В света може да си го сметнеш. Добре, мога. 70, да. И нещо много важно, пак преди така, да ме изгониш. Да. София Филм Фест стартира преди два дни. Да. Наистина страхотни филми, гости. Вим Вендърс е тук, новия филм да си покаже, една легенда на независимото американско кино, Абел Ферара, Ейбъл, както го казват американците. Е тук да представи Краля на Нью Йорк, е негов филм, Лошия лейтенант. Наистина големи имена. Филми, да не ги изреждам, на Пол Томас Андерсън, новия, на Франсуа Озон. Квадрата е един от най-хубавите такива европейски филми. На Мандруцо. Въобще, нали, аз ще започна и ще изказвам много. Проверете програмата. Всеки ден има и предлага страхотни заглавия. Ако тези дори и те да ви харесат. Са ви много мейнстрим и клише. Всеки ден е, да. Всеки ден има поне един чудесен филм за гледане. Богата програма. Сега е месеца на киното. Аз мисля, че е месеца на жените. Така ли? Така. Еми, жената вкъщи да си готви където е мястото и мъжете на киното. Шегувам се. Ден на жените. Заведете приятелка още по-добре. Има наистина прекрасни филми. Добре. Мите, благодаря. Или пък вие заведете някой. Можем, да. Хващаме го за ръчичка и го водим, кавалер, ако не се е сетил, че жените имат празник не само на 8 марта, ми целогодишно. Така е. Добре. Мерси още веднъж. Ние продължаваме напред. Вижте темите. Във всеки следобед ще видите още.
Кои са най-актуалните фешън тенденции за предстоящата пролет? Какви цветови гами и комбинации ще владеят модния подиум и как да подновим гардероба си? Модният дизайнер и стилист Тия Станкова в рубриката Стил и цвят. Малко след като роди първото си дете, тя се завърна на сцената с песента «Единствено мой». Сега, половин година по-късно, представя и ново парче. В осмомартенската ни поредица ще си говорим по-женски с очарователната Нели Петкова за музиката, майчинството и за най-важните жени в живота й. На финала на работната седмица, кои бяха най-впечатляващите събития и най-скандалните случки от света на хайлайфа? Какви гафове направиха известните и къде можем да прекараме свободното си време през уикенда? Криси, Ива и Жаблянова с коментари и предложения. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17:00 часа.